Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията в сайта Дечко.бг. Аз съм доцент Панчева и съм педиатър. Работя в областта на детската гастроентерология и хранене. Темата на днешната лекция е глутенът и чувствителността към него в детска възраст. Защо избрах точно тази тема за днешната лекция? Затова, защото имам усещането през последните години, че това е тема, която много дълбоко ви вълнува. Заедно с това се срещна с определени заблуди и отношения към темата, които показват, че някои от вас считат чувствителността към глутена за едно и също заболяване. Точно поради тази причина ще поговорим на тази тема. Ще спра днес вниманието ви върху това, какво представлява глутенът. След това, какви са най-честите заболявания на чувствителност към глутен, а именно чолиакия, алергия към пшеница и нецелиакична чувствителност към глутен. Накрая ще завърша с отговор на някои от вашите въпроси. И така, какво представлява глутенът? Глутенът всъщност е един сборен термин за протеини, проамини, които се съдържат в някои зърнени култури. И то в тяхната централна част – ендосперма. Става въпрос за пшеницата, ръща, ечемика. В ръща това са глиадините. Там се съдържат в най-голямо количество. В други зърнени култури, като например овеса, те не се съдържат, глутенът не се съдържа, но в хода на тяхното добиване и производство на овеса е възможно замърсяването с глутен. Така че овесата е една от културите, която ни причисляваме към глутен съдържащите, въпреки че самата зърнена култура не съдържа глутен. Всъщност, различните заболявания, за които говорим, а именно целиакия, алергия към пшеница и нецелиакична чувствителност към глутен, са различни видове чувствителност към глутен. При тях се налага различна продължителност във времето ограничаването на консумацията на глутен и прогнозата на съответните заболявания е различна. Нека да обърнем внимание на целиакията. Целиакията е най-честото имуномедиирано автоимунно генетично заболяване в света. Около 1 до 3% от западния свят има изява на това заболяване. При него, при консумацията на глутен, настъпват определени изменения в тънкочревната лигавица и в резултат на това се образуват автоантитела срещу нея, които я правят по-пропусклива. Тя е пропусклива по отношение на различни хранителни вещества и заедно с това е нарушена абсорбцията, усвояването на определени макро- и микронутриенти. При това заболяване обаче има прояви както от страна на храносмилателния тракт, така и от страна на различни органи и системи в организма. При децата до 2 годишна възраст доминира така наречената класическа форма, при която може да има хронична диария, коремна болка, подуване на корема, може да има забавяне в растежа, желязодефицитна анемия и други предимно симптоми от страна на храносмилателния тракт. Над 2 годишна възраст, както и при деца в пубертета и при отраснали индивиди обаче, доминират некласическите симптоми на целиакия, при които симптомите от страна на храносмилателния тракт са доста по-малко и доста по-изтрити. Какви могат да бъдат другите симптоми? Може да има обрив, може да има афтозни лезии, желязодефицитна анемия, остеопороза, нарушение в менструацията, определени осложнения в забременяването и износването на плода и други състояния. В това число промяна на настроението, мигренозни болки, главоболие и други. Тоест в една по-късна възраст, когато се съмняваме за целиакия, не търсим толкова много симптомите от страна на храносмилателния тракт. Тогава, когато се съмняваме за целиакия, ние пускаме определени серологични маркери за това заболяване. Това са антитъканната трансглутаминаза, антиендомизиумните антитела, понякога се налагат генетични изследвания или биопсия на тънкочревната лигавица, тъй като при всички диагностирани пациенти с целиакия има и изменения в тънкочревната лигавица. Ако това заболяване не се диагностицира на време или въобще не се диагностицира, във времето се очакват осложнения, засилване на тези симптоми, за които споменах, както и по-висок риск за лимфом,
на червата и нарушено качество на живота и по-кратка продължителност на живота. Какво е лечението? Лечението на целиакията е избягването на глутена в храната до края на живота. Като имаме предвид, че избягване на глутен означава избягването на каквато и да е част, каквото и да е количество глутен в храната. Точно поради тази причина пациентите, които имат целиакия, трябва да бъдат особено внимателни към своето хранене. Зърнените култури, които могат да бъдат консумирани най-често, са царевица, ориз, елда, и други, а се избягват ечемик, ръж, пшеница, увесени ядки, лимец, спелта и други зърнени култури, които съдържат пшеница. Обикновено хората, които имат диагностицирана целиакия, във времето се научават какви продукти да закупуват от съответните супермаркети. Те се насочват към тези, които съдържат знака за безглутеново хранене. Това е един житен клас, който е зачеркнат. Трябва да се обърне внимание, че осигуряването на безглутеново хранене носи своите определени рискове. Понякога, когато то се извършва неконтролирано или по преценка на съответните родители или съответния пациент, има риск за това да бъде по-високо енергийно хранене, да съдържа повече мазнини и по-малко белтъчини, както и да има недостиг на определени микронутриенти. Точно поради тази причина е добре в самото начало на провеждането на храненето, то да бъде провеждано под надзора на съответен специалист с опит в безглутеновото хранене. Втората група заболяване, на които ще обърна внимание, това е алергията към пшеница. Алергията към пшеница е заболяване, което характерно за кърмачетата и децата във възрастта между 1 и 3 години. Хубавото при това заболяване е, че то се израства във времето. Като честота, то е малко по-рядко, отколкото алергията към белтъка на кравето мляко. При това заболяване може да има симптоми както от страна на храносмилателния тракт, така и от страна на кожа и лигавици. Обикновено при консумацията на продукти, които съдържат глутен, е възможно в рамките на часове или минути дори да се появят симптоми като подуване на кожата, появата на обрив, подуване на лигавицата в устната кухина, на носа, сълзение на очите, задушаване и така нататък. Това заболяване, имуноглобулин Е, медиирано обикновено и, както казах, обикновено симптомите са скоро след консумацията на глутен съдържащи продукти. Рядко се случва заболяването да бъде не имуноглобулин Е медиирано, при което има симптоми основно от страна на храносмилателния тракт. Появането на нестабилни изхождания, на коремни болки, засилването на колики, повръщане, появаването на кървави жилки в изхожданията. Както казах, това е заболяване, което се израства във времето. Така че, когато се провежда съответната елиминационна диета, т.е. избягването на консумацията на храни, които съдържат глутен, във времето съзрява имунитетът на детето и не наблюдаваме обикновено такива състояния в израснали деца и при възрастни индивиди. Т.е. безглутеновото хранене е в рамките на няколко месеца и години след началото на заболяването. Третата група заболяване, на които исках да спра вниманието ви, това е нецелиакичната чувствителност към глутен. Нецелиакичната чувствителност към глутен е група заболявания, за които се говори през последните 5-6 години. За разлика от първите две заболявания, при които има специфични серологични маркери, които да докажат съответното заболяване, при нецелиакичната чувствителност към глутен няма такива маркери. Все още има множество изследвания в тази област и все още има неяснота и така неясен подход както при диагностиката, така и при лечението на тази група заболявания.
кога има съмнения за такова заболяване, тогава когато има засилване на симптоми от страна на хроносомателен тракт и различни органи и системи при консумацията на глутен съдържащи храни. Обикновено това се случва в рамките няколко дни до седмица от консумацията на глутен и подобряването на тези симптоми след спирането на консумацията на глутен. Симптомите могат да бъдат, както казах, както от страна на хроносомателен тракт, а именно симптоми, наподобяващи на синдрома на раздразненото черво, като подуване на корема, коремен дискомфорт, нестабилни изхождания, усещане за гадене, тежест в корема, така и от страна на различни органи и системи, каквито са главоболие, мигренозни болки, промяна на настроението, нестабилно настроение, някои така депресивни състояния, вътрешно напрежение, затруднено мислене. Всички тези симптоми, така пациентите, самите те, твърдят, че се подобряват при безглутеново хранене и се влошават при отново въвеждане на глутена. Както обърнах внимание, няма специфични маркери, които да докажат състоянието. Все повече проучвания в света показват, че ако целиакията е с честота около 1-3% в западния свят, че алергията към пшеница е с частота около 0,5-1% в западната популация, то нецеликичната чувствителност към глутен по литературни данни е в 3-6% от пациентите. Както виждате, това е една по-голяма и по-неясна група състояния. Доколко при тези състояния има чувствителност единствено и само към глутена, доколко и към други съставки в храната, каквито са ферментируемите олигодисахариди, монозахариди и полиоли, за които ще стане въпрос в друга наша презентация, не може да се каже. Така или иначе, при тези състояния, както казах, при спирането на глутен съдържащи храни, има подобрение в състоянието. Уместно е при нецеликичната чувствителност към глутена, обаче след определен период, в който се избягват глутен съдържащите храни, те да бъдат въвеждани в някакви малки дози, за да се установи доколко и до каква доза може да се толерира съответния глутен. И така, това бяха основните заболявания, на които исках да спра вашето внимание днес. А сега ще отговоря на някои от вашите въпроси. Ирена Петрова от Утракан пита, обръща внимание, че нейното дете е на 6-месечна възраст, пита кога е уместно въвеждането на глутен. Скъпа Ирена, благодаря за този въпрос. Много често наистина вие идвате и питате, след като има толкова опасности при въвеждането на глутен, дали въобще той трябва да бъде въвеждан в храненето на детето. Отговорът е категорично да, защото глутен съдържащите храни са основни храни в храненето на нас, българите, а пък и в храненето въобще на западния свят. Изследванията съвременните показват, че уместно е въвеждането на глутен съдържащите храни в периода между 5 и 7 месечна възраст. Има определени рискове за въвеждането на глутен както преди 5 месечна възраст, така и над 7 месечна възраст. Какви са рисковите? Рисковите са свързани с по-голямата частота на изява на захарен диабет тип 1 и алергия към пшеница извън този времеви интервал. Съвременните проучвания, в това число тези на Европейско дружество по детска гастроентерология, хепатология и хранене, показват, че няма определен оптимален период за въвеждането на глутен, който да намали риска за изявата на целиакия. Тоест периода между 4 и 11 месеца е благоприятен за въвеждането на глутена и няма данни, че в който и да е този интервал между 4 и 11 месеца, въвеждането на глутена намалява риска за целиакия. Но, както казах, във връзка с намаляването на риска за захарен диабет тип 1 и алергия към пшеница, е оптимално въвеждането на глутен между 5 и 7 месечна възраст. Още нещо, на което във връзка с този въпрос бих искала да обърна вниманието ви. Много честа традиционна практика е предлагането на увесена вода, т.е. увесена отвара, на децата
под 5-месечна възраст в случаите, в които те страдат от запек. Бих искала отново да обърна внимание, че овеса наистина не е храна, която съдържа глутен, но в хода на неговото добиване и съхранение и производство, той се замърсява от глутен. В резултат на това, от практическа гледна точка, ние водим овеса към глутен съдържащите храни. Така че предлагането на овесена отвар, овесена вода при деца с запек преди 5-месечна възраст не е препоръчително, защото това е всъщност вид захранване. Това е вид въвеждане на глутен. Както казах, рисковете за определени заболявания при предлагане на глутен преди 5-месечна възраст са определено по-големи. Следващия въпрос е на Ивайла Димитрова от Бургас. Тя споделя, че самата тя има целиакия и пита дали при нейното дете глутенът също трябва да бъде въведен. Скъпа Ивайла, разбирам, че вие страдате от заболяването целиакия. Вярвам, че то е било диагностицирано по един екзактен и правилен начин. В такъв случай, наистина, във вашето семейство, вашите роднини и детенцето ви носи малко по-висок риск за заболяването целиакия, както и за захарен диабет тип 1, тъй като има група заболявания, които са целиакия свързани или глутен свързани състояния, каквито са захарния диабет, тиреоидитът, някои видове хепатити, някои видове дерматити и други. Действително риска при вашето дете е малко по-висок за тези заболявания. Въпреки това обаче, данните от литературата и от практиката показват, че глутенът трябва да бъде въведен в същия времеви интервал, в който се въвежда и при другите деца, при които рискът за целиакия е по-нисък, т.е. между 5 и 7 месеца. Така че ви съветвам при вашето дете, когато дойде време, отново между 5 и 7 месеца да въвеждате глутена. Правилният начин за въвеждането на глутена е постепенното увеличаване на неговото количество в храненето на детето. Оптимално е това да бъде направено на фона на кърмене. Заедно с това, съвременните изследвания показват, че е добре избягването на свръхконсумацията на тестени изделия, които съдържат глутен и глутен съдържащи храни във възрастта до 1-1,5 годишна възраст. Това бяха основните моменти, на които исках да обърна вашето внимание днес. Надявам се, че е имало полезна информация и вашия интерес към съвременните изследвания в тази област е допълнително подкрепен и възбуден. Пожелавам ви всичко най-добро и до нови срещи!